Добър вечер във вторник. Вие сте с централните новини на канал 3. Аз съм Десислава Пейчева. Новото правителство се сформира в този час на Дондуков 2. Ето акцентите. Румен Радев извика на среща евентуалните членове на служебния кабинет. Кой влиза в него? Наживо в емисията. В новините ще видите още за коя дата новия президент ще насрочи изборите. БСП и ГЕРБ нажежиха обстановката отново заради сектор енергетика. Президентът събра бъдещето служебно правителство на Дондуков 2. Повече от 3 часа продължават разговорите около реденето на извънредния кабинет. Вече започнаха да стават ясни първите имена в него. Кой влиза в служебния кабинет, ще ни каже сега наживо Ива Милорадова, която следи срещата. Добър вечер. Добър вечер. От президентството петия служебен премиер в най-новата история на България се казва Огнян Герджиков. Професорът по търговско право е приел номинацията от Румен Радев, съобщават източници от Дондуков 2. Повече за личността на Огнян Герджиков вижте в следващите минути. Професор Огнян Герджиков е роден на 19 март 1946 година в София. Завършва юридическия факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски. Специализира в Виенския университет и в Хамбургския институт Макс Планк. Асистент при професор Нисим Меворах, а по-късно професор по търговско право в Софийския университет. Автор на монографии и десетки статии в областта на търговското право. На 5 юли 2001 година е избран за председател на 39-тото Народно събрание. Избиран е два пъти за народен представител от листата на НДСВ. Председател на парламентарната комисия по правата на човека и вероисповеданията в 40-тото Народно събрание. Професор Огнян Герджиков е носител на орден Стара планина. Въпреки дългата му политическа кариера, до момента той не е бил в състава на нито едно правителство. Професор Герджиков присъства на клетвата на президента Румен Радев в Народното събрание, но в кулоарите категорично отказа да коментира дали ще бъде служебен премиер. Има причина, казвал съм, заклял съм се да не правя никакви изявления пред никого за нищо до края на месеца. Надявам се силно да ми уважите желанието. Пред кого се заклех? Пред гроба на майка ми. Нали звучи силно? Така е. Принцип, обаче готов. Не, няма принципи. Няма принципи. Казах заявление, няма да правя, моля ви. Иначе днес държавният глава Румен Радев се е срещал тук в сградата на Дондуков 2 с евентуални министри за служебния му кабинет. Тук пристигна Кирил Ананиев, за когото се смята, че е изборът на Радев за служебен министър на финансите, както и посланника в Германия Ради Найденов, който евентуално ще бъде външен министър при служебния кабинет. Президентството дойде и бившият заместник министър на труда от екипа на Ивайло Калфин във вторият парламент Бойко Борисов, за който се смята, че най-вероятно ще поеме социалното министерство. Да влиза в сградата на Дондуков 2 през деня беше забелязана Екатерина Михайлова от ДСБ. По-късно със съобщение до медиите тя оповерга информацията, че би могла да бъде част от служебния кабинет. Иначе в президентството дойдоха още актьорът Рашко Младенов, който се спряга за бъдещ министър на културата в служебния кабинет, както и бившият директор на областна дирекция на МВР Пловдив, Пламен Озунов, който съответно може да поеме вътрешното министерство. В крайна сметка, в рамките на деня служебен кабинет не беше обявен, а президентът Румен Радев използва единствено деня, за да назначи с укази още двама човека от своята нова администрация, именно Елена Йончева за длъжността секретар за връзки с медиите и Цвета Тимева, която ще бъде секретар по регионалното развитие. Това е за сега от нас. Благодарим ти, Ива Милорадова от Дондуков 2. Междувременно съпредседателят на Патриотичния фронт Валери Симеонов оповести пред канал 3 датата, на която ще се проведат предсрочните парламентарни избори. Това е 26 март. Симеонов заяви, че е получил информация лично от президента Радев. Но с всички данни по темата и с това как е минал днешния политически ден, включваме Наделина Анева от Народното събрание. Добър вечер. Здравейте от Народното събрание. Президентът Румен Радев лично е позвонил по телефона на Валери Симеонов и в разговора му е съобщил датата, на която ще разпусне Народното събрание и датата, на която ще насрочи парламентарните избори. На практика така той изпълни заканата си към депутатите. Имате още една седмица. Попитах Валери Симеонов дали са си разменили извинения, но той каза, не, нямаше за какво да се извиняваме. Попитах го, да, но вие
употребихте един израз за дамата, която съпровождаше президента. И Валери Симеонов ми обясни, че изразът висока жена той възприемал по-скоро като комплимент, така че няма защо да се извинява. Останалите партии също обясниха в кулоарите на парламента, че нямат нищо против дата 26 март да бъдат парламентарните избори. Чуйте ги. Това ще го видите малко по-късно. Сега искам да ви съобщя за още един скандал по темата енергетика. Той се разрази също в кулоарите на Народното събрание. Депутатите от БСП разпространиха един доклад на изпълнителния директор на електроенергийния системен оператор, в който той предупреждава министъра на енергетиката Теменужка Петкова, че системата е в състояние тревога, че има проблем с осигуряването на енергия за страната. БСП попитаха има ли опасност от режим на тока. Веднага светкавично пристигна министър Петкова и се опита да успокои гражданите. Чуйте. Скандалът започна с поредното разкритие на социалистите, които показаха доклад на директора на електроенергийния системен оператор Иван Йотов до министър Теменужка Петкова. Според документа, енергийната система на страната е в състояние на тревога. В България вече има режим на ток. Той все още е само за индустриалните предприятия. Изключваме големи индустриални мощности, за да гарантираме потреблението, осигуряване потреблението на населението. Изявлението на Бойчев предизвика гнева на колегите му от ГЕРБ, които нахлуха на парламентарната трибунка, още преди да е свършило изявлението на социалистите. Всъщност, вие с тази пресконференция, с тази трибунка, какво препоръчвате на хората? Защото чухме, че ситуацията е тревожна. Според мен, мисля, че тревогата е само в вашите виждания. Но препоръчвате се, запасяваме с свещи или какво? В спора влезе и енергийният министър в оставка Теменужка Петкова. Това, което искам да ви кажа... Хубаво е да кажете откъде имате писмата. Хубаво е да кажете истината за реалното състояние на българската електроенергетика. Искам да ви уверя, че българската енергетика се управлява по начин, който да гарантира сигурността на българските граждани и редовните и сигурни доставки на електрическа енергия и на природен газ. Питам, как ще коментирате последното изречение на доклада на Йотов към вас? Заключение, резервите необходими за функционирането на електроенергийната система на България не само не се възстановяват, но и намаляват, като перспективите са ситуацията да се влоши през следващите дни. Това, което е трябвало да бъде предприето като мерки, е предприето. Така че четете по-добре нормативната уредба. Уверение, че режим на тока все пак няма да има, даде и председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов. Според него България влиза в ситуация на предизборна агитация, но в последната година състоянието на родната енергетика значително се е подобрило. Както малко по-рано ви казах, днес Валери Симеонов съобщи първо пред канал 3, че е разговарял с президента Румен Радев и той му съобщил, че ще разпусне Народното събрание на 27 януари, а изборите ще бъдат на 26 март. Другите партии също са готови за избори на 26 март. Чуйте ги. Каза, че на 27 ще бъдем разпуснати и съответно изборите ще бъдат на 26. На 27 се разпуска Народното събрание и издава указ там за служебно правителство и на 26 март ще бъдат изборите. Без значение. Това го решава президент. И мисля, че датата, която той обяви, за която се говори 26 март, е съвсем приемлива. За нас не е проблем дали е 26 или 2 или няма значение кога. Най-вероятно, ако мога да прогнозирам, сигурно датата ще е 26 март, тъй като това го обявих госпожа Нинова доста отдавна. И няма как да не отговори подобаващо тяхния кандидат, така че това е прогноза. Иначе за нас датата 2 април е по-добра, тъкмо ще има време още 1-2 дена и Народното събрание да приеме точките, които предложиха колегите в изваредно заседание първо в петък. В никакви консултации според мен не трябва да има при президента за дата. Такива консултации вече имаше на предишния последен консултативен съвет, на който аз участвах. Тогава се обсъждаха два варианта, дата 26 март или 2 април. И двете дати са еднакво удобни. И според мен не трябва да бъде само 1 април, тъй като е лъжовен ден и да не е такъв ден. Когато и да бъде, ние ще сме готови за
за тях. При нас процедурите са в ход за номинация. Виждате всичко това, което се случва в парламента. Считаме, че час по-скоро трябва да отиваме на избори. Тази агония трябва да се сложи край. И страната да влезне в една, надявам се, нормална политическа стабилност. 26-ти ни се струва първата възможна дата за това. Трудно започна днешното извънредно заседание на Народното събрание, свикано по искане на депутати от БСП и ДПС. Те самите не се регистрираха, тъй като техните точки отидоха в края на дневния ред. През целия ден днес парламента гласуваше на второ четене закона за концесиите. Преди половин час приключиха депутатите, тъй като вече стана ясно, че тази седмица ще бъде последната за 43-то Народно събрание. Някои дори вече започнаха да обикалят с обходни листове. Утре канал 3 ще продължи да ви запознава с случващото се в Народното събрание с оставащите буквално 3 дни от работата на този парламент. Останете с програмата на канал 3. Благодарим ти, Наделина Анева, от Народното събрание. Във връзка с високото напрежение между ГЕРБ и БСП, за което и ти спомена, председателят на Европейската народна партия Жозеф Дол отрече да има спрени средства за България. Той призова да не се вярва на фалшиви новини в мрежата. Мисля, че сега България, както всички останали страни, е атакувана от външни сили. По-точно Русия, Саудитска Арабия. Те разпространяват лъжи по мрежата, публикуват наистина лъжи. Бих искал да кажа на българския народ, че Европа не спира нищо за България. Продължава работата по програмите, които са започнати, по тях се работи добре и те ще продължат. Не вярвайте на всички лъжи, които се разпространяват по социалните мрежи. Второ, искам от ГЕРБ да се подготви за изборите. Имаме пълно доверие в ГЕРБ. И още един път, не слушайте социалните медии, които са тотално манипулирани отвън. Почетният председател на ДПС Ахмед Доган е предложен от местните съвети в община Кърджали за кандидат депутат номер 1 на движението. В другите общини в източните Родопи също предлагат именно той да води регионалната листа. Другите номинирани са председателят на ДПС Мустафа Карадая, неговия заместник и кмет на Кърджали инженер Хасан Азис, както и депутатите Мустафа Ахмед и Айхан Етем. И още политика в емисията. Новините във вторник продължават. Останете с нас. Пловдивския апелативен съд възстанови кмета Иван Тотев на поста му. Детето, прието по спешност в Пирогов след осложнение от варицела, е стабилизирано. Делото срещу бившия областен управител на София Веселин Пенев за сделката с царските конюшни влиза в съда. Той е обвинен в умишлена безстопанственост и изключване на неизгодни сделки. Заедно с Веселин Пенев обвинителен акт е внесен и срещу лицензирания оценител Юлия Димитрова Цекова. Тя ще отговаря за това, че е дала невярна оценка и заключение за определена пазарна стойност на царските конюшни и от това са проистекли значителни щети за държавата. Според обвинението, с три сделки за прекратяване на съсобственост между държавата и частната фирма на имотите на булевардите Дундуков и Васил Левски в София от 8 юли миналата година, Пенев е ощетил държавата с 10 330 000 лева. Бившият областен управител на София е обвинен и за нанесени щети на държавата в размер на 105 100 лева от продажбата на апартамент в столичния квартал Исток и 13 339 лева от наем на високопроходим автомобил, който ползвал като личен. Колата е била наета от фирмата на брата на Пенев. Спрямо Веселин Пенев е взета мярка за неотклонение парична гаранция в размер на 15 000 лева. Предстои Софийският градски съд да насрочи разглеждането на делото. Кметът на Пловдив Иван Тотев се връща на работа. Апелативният съд реши, че няма доказателства, че той може да повлияе на свидетелите по делото срещу него. Обвиненията са за злоупотреби, с които е ощетил общинския бюджет с над 1 000 000 лева. Прокуратурата настоя кметът да бъде отстранен окончателно от длъжност, за да не повлияе на показанията на свидетелите по време на разследването срещу него. Апелативните магистрати обаче решиха друго. Оставя без уважение искането на Софийска градска прокуратура за отстраняване на обвиняемия по досъдебното производство. Иван Тотев беше лаконичен, след като чу решението на съда, че го връща на работа. Съвестта ми е абсолютно чиста. Съдействам на прокуратурата да направи обстойна проверка, да изясни ситуацията и надявам се след всичко това, всички действия, които извърши прокуратурата, да снеме обвиненията, тъй като това
е нашата теза и това е обективната истина. В съдебната зала Тотев се яви втори защитник. Софийският адвокат Васил Василев, който е адвокат и на Алексей Петров. Именно Василев разкри гаф на прокуратурата. Двумесечният срок за разследването е приключил на 3 януари и няма данни той да е бил продължен. Може хипотетично да се отстранява който и да е от длъжност. Самия факт, че това беше направено, така указва, че нещата срещу господин Тотев не са съвсем свързани с правото. Пред съда се събраха поддръжници на Тотев по партийна линия. Няма обвинение. Съда решава. След като няма съда ни реши да ни го отстрани, значи няма обвинение. Всеки може да обвинява всеки до доказване на противното. Смятаме, че развитието на града ни ще продължи. Освен разследването на ЗОУК-та, прокуратурата продължава с разследването на строежа на спортната зала Колодрума. До момента Агенцията за държавен финансов надзор е открила, че 3 от обществените поръчки на стоеност 7 милиона и 700 хиляди лева не са проведени по правилата. Срокът за разследване на инцидента в Хитрино най-вероятно ще бъде удължен. Това заяви в Бургас говорителят на главния прокурор Румяна Арнаудова. От държавното обвинение посочва, че към момента се работи по 3 версии за инцидента. Едната версия за взрива на гарата в Хитрино е техническа неизправност на подвижния ЖП състав. Другата е техническа неизправност в релсовия път и стрелките. Третата версия е нарушение на правила при управлението на подвижния състав. По думите на Румяна Арнаудова, до момента проверката показва, че стрелочникът няма вина за трагедията от 10 декември миналата година, отнела живота на 7 души. 5 часа след настъпването на инцидента, още преди лицата да бъдат евакуирани и да беше забранено да се навлиза на територията на инцидента, следователите извършиха оглед на место произшествие и фиксираха в снимков материал състоянието на стрелките. Стрелката, за която различни източници предоставят различна информация, според това, което нашите следователи установиха, както ви казвам, 5 часа след инцидента, е, че тя е поставена в правилно положение и е заключена. Нещо повече, ключът от заключването на тази стрелка е намерен и е фиксиран и е сфотографиран в будката на стрелочника, което за нас означава категорично, че е била заключена в каквото състояние ние намерихме стрелката и ключът е бил на мястото, където трябва да се намира. Затова е изключително малка вероятността. Това, което се твърди от основно фирмата, собственик на ЖП композицията, че стрелочникът е виновен или някаква нередност точно в частта около стрелката, категорично не е обосновано от нашия доказателствен материал. От прокуратурата са категорични, че до момента няма каквито и да е доказателства за умишлен взрив или терористичен акт. Софийската колегия на Висшия съдебен съвет отхвърли кандидатурата на Албена Ботева да оглави временно Софийския районен съд. Тя беше номинирана от общото му събрание и предложена за поста от председателя на градския съд Калоян Топалов. Снежана Хитова с подробностите. На 10 януари районните съдии проведоха общо събрание, на което номинираха за временен ръководител да бъде предложена Албена Ботева. Именно нейната кандидатура внесе председателят на Софийския градски съд Калоян Топалов за обсъждане във Висшия съдебен съвет. Основните критики към съдия Албена Ботева се кореняха в това, че тя е била част от досегашното ръководство. И че ако за 2 години като заместник-председател на Софийския районен съд тя не е подобрила работата му, то това едва ли ще се случи през следващите няколко месеца. Председателят на Върховния касационен съд Лозан Панов призова колегите си да подкрепят кандидатурата на Ботева. Галя Георгиева веднага контрира, че тя е част от екипа на подали оставка Методи Лалов, а това ръководство не е успяло да се справи с проблемите. Светла Петкова пък припомни, че от 181 съдии на щат в районния съд Ботева е получила подкрепа от 65 гласа, или само на 1/3 от състава, и поясни, че това не се вписва в представите и за съдийско самоуправление. Петкова беше категорична, че не вижда смисъл на човек, чиято ставка са гласували само преди седмица, сега да се възлагат ръководни функции. В крайна сметка, мненията в съдийската колегия се поляризираха и кадровиците решиха да изслушат Албена Ботева преди да вземат окончателното си решение. Новата партия на евродепутата Николай Бареков Движение презареди България внесе документите си в Софийския градски съд. От ръководството на движението очакват да няма никакви проблеми да се явят на предсрочните парламентарни избори на 26 март. И още новини във вторник. В стабилно състояние 5-годишният Александър, който беше приет в Пирогов с усложнения след варицела. Медиците са извършили редица операции, за да овладеят тежката инфекция. Детето беше транспортирано от Бургас с военен самолет Спартан на 11 януари.
Александър пристига в много тежко състояние с отток на левия крак и лявата ръка. Усилията на лекарите обаче довежда до добър резултат и момчето вече е преместено в отделението по детска коремна хирургия на болницата. В рамките на десетина дни лечението, което беше една демонстрация на многоекипен подход, хирургически, микробиологичен, консултация с имунолози, с кардиолози, ехографисти, рентгенолози и, разбира се, не на последно място нашето участие като реаниматори, даде своите резултати. Като сега бихме могли да кажем, че той е излязъл от острото състояние, в което постъпи при нас. Разбира се, предстои му още доста продължително лечение, т.е. ние не очакваме след 1-2 дни да напусне болницата. В процеса на лечение медиците установяват, че още през септември миналата година Александър е боледувал от друго инфекциозно заболяване, преминало за кратък период. Изследванията, извършени по време на това заболяване, всъщност ни дават тази допълнителна информация, която даде възможност да направя една подсказка и ние да насочим нашето първоначално антибиотично лечение, което е всъщност насляпо, защото само родителите ни дават тази информация. Ние не сме сигурни, че действително говорим за такава инфекция, но проработи наред с работата на хирурзите, която задължително върви ръка за ръка. Без тяхната работа нямаше да има този резултат. Към момента детето остава под лекарско наблюдение с намалено антибиотично лечение в Пирогов. Комуникативен е. Детето започваме, той е бил 10 дни на легло, започваме, разбира се, провеждане в реанимация, рехабилитационно лечение. Ние вчера му свалихме дренажите от крайниците. Знаете, че едно 5 годишно дете, ако има дренове, се движи трудно с тях. Така че в момента започваме да го раздвижваме. Функциите на долните и горните крайници са напълно запазени. Оттока на крайниците е спаднал. Всичките изследвания на възпалителната му констелация са много по-добре. Така 5-годишният Александър продължава своето възстановяване, заобиколен от семейството и любимите си детски играчки в болничната стая. И към новините от София. Столичната община е започнала ударно да запълва дупки по пътните платна. Голяма част от кратерите вече са обработени. Докато обаче едни улици са готови, други дупки зайват заради химикалите, с които се третират платната. Репортаж на Бисера Илиева. Няма шофьор в столицата, който в последната седмица да не се е сблъсквал с гигантските на места кратери. От столичната община реагираха веднага на подадените сигнали и близо 80% от дупките вече са запълнени. Използва се специална смес, за да могат да издържат платната до пролетта, а след това на много места ще има цялостно преасфалтиране. Поетапно работили са различни фирми. В този участък се отвориха цепнатини, което е, разбира се, недопустимо за подобно нещо. Ние имаме много строги договори. По договор гаранцията на този участък е 10 години, така че за целият срок на гаранцията фирмата е задължена за своя сметка да отстранява всички дефекти. За момента възложихме аварийно да бъдат запълнени тези пукнатини, но през лятото ще трябва изцяло да бъде ремонтиран на участъка в тази част, която има проблеми за сметка на фирмата. Превенцията е най-добрата реакция при кризи. Такова е мотото на Столична община. Затова, за да се предотвратят наводнения и преливания на реки при топенето на големия сняг, от днес общината работи с ултрамодерна система за наблюдение на нивата на реките. Проектът е иновативен и се финансира от Образователното министерство на Германия. Резултата от тази система е първо, че е създаден хидроложки модел. Работи се с 4 от най-големите реки в София. В момента работят 23 станции, които отчитат в реално време покачването или съответно понижаването на нивата на водата. Тази информация ние можем да получим на телефоните си, чрез интернет в реално време. За 2017 година предвиждаме и планираме в бюджета на общината около 1 млн. 700 хил. Лева за дейностите по почистване.
През тази година над 100 участъка от речни корита с обща дължина около 75 км ще бъдат почистени. Вече е направена цялостна реконструкция и се поддържат общинските язовири в Суходол, Мрамор и Марчаево. Българката Мариана Коцева е новия генерален директор на Евростат. От 1 януари тя е поела поста от досегашния директор Валтер Радермахер, който се пенсионира в края на миналата година. Коцева беше директор на Националния статистически институт от 2008 до 2012 година, когато спечели конкурс за съветник за Европейската статистическа служба. Две години по-късно, през юли 2014, тя става заместник генерален директор. С новия си пост Мариана Коцева е най-високопоставеният представител на България в администрацията на Европейския съюз. Темите от света следват в емисията. Останете с нас до края. Парламентът на Великобритания ще вземе окончателното решение за Брекзит. И повече за българската номинация за филмовите награди Оскар. Очаквано брат в Великобритания по въпроса за излизането на страната от Европейския съюз. Върховният съд реши окончателно, че последната дума за Брекзит ще имат депутатите, които трябва да преценят по какъв начин и при какви условия ще стане напускането на острова. Решението на съда се смята за удар по премиера Тереза Мей, все пак не отваря врати за отмяна на вота. Депутатите нямат право да отменят резултатите от вота през юни, но решението задължава правителството да се съобрази с парламента. Решението е взето с 8 на 3 гласа. Ако стартът на Брекзит не мине през парламента, ще бъдат нарушени конституционните принципи. Съдебният акт автоматично изправя управляващи и опозиция едни срещу други, а намирането на консенсус ще отнеме време. По-конкретно, лейбаристите по-рано обявиха, че ще настояват страната да договори оставане в единния пазар, въпреки че Тереза Мей не е съгласна с това. Въпреки това, премиерът обеща да започне преговорите преди края на месец март и след решението на съда коментира в съобщение, че не се очаква забавяне в графика. Правителството е разочаровано, но ще се подчини и ще направи всичко необходимо, за да приложи и изпълни решението на Върховния съд. Изпълнението на решението обаче няма да се консултира с Шотландия, Северна Ирландия и Уелс, което е предпоставка за нов конфликт. Британският кабинет е политически задължен да се консултира с местните парламенти по въпроса за излизане от Европейския съюз, независимо от днешното решение на Върховния съд, че тяхното съгласие не е законово необходимо. Шотландия се противопоставя твърдо на Брекзит, но няма инструменти за да реализира искането си да остане в Европейския съюз. Неведнъж властите в Единбург заплашиха с вътрешен референдум, с който да напуснат Обединеното кралство, но да останат част от Съюза, което поставя единството на самата Великобритания под въпрос. Сега международните анализатори очакват края на идната седмица, когато премиерът Тереза Мей ще представи законопроекта, с който ще бъде задействана процедурата по ключовия член 50 за излизането на страната от общността. Румънският президент Клаус Йоханис обяви, че спорното предложение на правителството за амнистия на корумпирани политици ще бъде прието или отхвърлено чрез референдум. В реч по националната телевизия на страната държавния глава заяви, че румънците трябва да се решат дали са съгласни с него или не. В неделя вечерта в Букурещ се проведе многохилядна антиправителствена протестна акция, в която взе участие и самият Йоханис. Повод беше спорното предложение от страна на правителството за промени в румънското законодателство. Според протестиращите, измененията в наказателния кодекс ще дадат възможност на корумпирани политици да избегнат наказателна отговорност. Освен това, осъдените на под 5 години затвор ще бъдат освободени, ако присъдите им са за ненасилствени престъпления. Затворници над 60 годишна възраст, бременни жени и затворници с деца пък биха получили намаляване на наказанието наполовина. Правните актове предвиждат и наказателната отговорност за злоупотреба със служебно положение да отпадне, ако причинените от тях щети не надвишават 200 000 лей, малко над 87 000 лева. Броят на жертвите вследствие на бурите, торнадо и наводненията, които връхлетяха Съединените щати, достигна 21 души. 15 от загиналите са в Южна Джорджия. Местните метеорологични служби съобщават, че само през уикенда са се образували 39 торнада.
Калифорния бяха регистрирани рекордни количества дъжд само в рамките на 24 часа, а в наводненията там загинаха 4 души. Силен циклон с проливни дъждове премина през североизточните щати. Природната стихия наруши въздушният и железопътния транспорт и прекъсна подаването на ток на много места. По време на вчерашния час пик, заради прекъснати електропроводи, бяха спрени влаковете между Нью-Йорк и части на Нью-Джерси. Над 70 полета на американските авиокомпании пък бяха отменени. Работата на летищата в Нью-Йорк също беше нарушена. Властите там предупреждават, че очакват още проливни дъждове, наводнения и вятър с пориви около 100 км в час. Светът в очакване на китайската нова година, ученици от столичното 138 училище професор Васил Златарски също посрещат китайската нова година с тържествена програма от музика и танци и завидни познания по китайски език. За столичното училище това е традиция, която продължава вече пета година. Празнуваме китайската нова година в снежна и студена София. Празнуваме празника на пролета. Имаме 5 паралелки, децата се подготвят, вдъхновяват се. Изучаването на китайски език не е лесно, но за децата това е възможност да се запознаят с културата на една далечна страна. Китайски език е, може би, един от най-трудните езици, но пък за това много мъдрости идват от Китай и много неща са дали живота си именно от Китай. Децата го учат с интерес и може би защото Институт Конфуции им предлага много разнообразни дейности. Всяка година пътуват по 15 деца в Пекин, където се обучават. Трудно, но интересно. Според китайския календар, 2017 година е годината на червеният огнен петел. Започва от 28 януари и ще продължи до 15 февруари 2018. Академията на филмовите изкуства и науки в Съединените щати официално обяви претендентите за най-престижното отличие в седмото изкуство – Оскар. Сред номинираните е и българинът Теодор Ушев, който живее и работи в Канада. Той ще се бори за статуетката с късометражния си филм «Сляпата вайша» по разказ на Георги Господинов. Продукцията, избрана между 69 заглавия, е сред 10-те най-добри късометражни анимации на годината. Филмът разказва за момиче, което не може да живее в настоящето, защото с едното си око гледа в миналото, а с другото в бъдещето, направи премиерата си в конкурса на Берлинале през февруари. От тогава е показван в над 20 държави и вече взе няколко награди. От най-големия фестивал за анимационни филми в света в Анеси, Сребърен Пегас от фестивала Аниматор в полския град Познан и голямата награда за анимация на най-стария щатски фестивал в Чикаго. Мюзикълът La La Land очаквано доминира с 14 номинации, сред които за филм, режисьор, главна мъжка и женска роля, за саундтрак и цели две за оригинална песен. С това филмът на Демиан Шазел, който по-рано през месеца взе 7 златни глобуса, изравнява досегашния рекорд на продукциите Титаник и Всичко за Ева. Мерил Стрип постави нов рекорд с номинацията си за главна роля за филма Флоренс. Тя е първият артист в историята с 20 номинации за отличието. До тук Стрип е печелила приза 3 пъти. Сред останалите номинирани в тази категория са Изабел Юпер, Рут Нега и Натали Портман. Дензел Вашингтон е с номинация за ролята си във филма Огради, на който е и режисьор. Останалите претенденти за приза за най-добър актьор са Кейси Афлек за Манчестър до морето, Андрю Гарфилд за Възражение по съвест и Виго Мортенсен за Капитан Фантастик. Наградите Оскар ще бъдат раздадени за 89-ти път на 26 февруари на церемония в театър Долби в Лос-Анджелис, а водещ на шоуто ще бъде комикът Джимми Кимел. Дойде ред сега да разберем и какви са най-важните новини от света на спорта днес. Тони Илиева ни очаква в спортното ни студио, за да ни ги представи. Здравейте, си акцентите в спорта днес започвам с футбол. Ще ви кажем новините в Левски, които днес заминаха за Кипър, където ще проведат втората част от зимната си подготовка. Ботев, Пловдив и Берое изиграха първите си контроли за 2017 година. От тениса вече е ясен часа на четвърт финала на Григор Димитров срещу Давид Гофен на тенис турнира в Мелбърн. Срещата е утре. Ръководството на волейболен клуб ЦСКА намери инвеститор за зала Арена Армеец
за зала Армеец, от която ги накараха да си тръгнат. Това и още спор след малко. Това, което разбрах аз, е, че утре отново ще се вълнуваме около постиженията на Григор Димитров. Благодаря ти, очакваме те с нетърпение. Ние ще надникнем в сайта ни канал 3.bg. Морските плажове ще се отдават на концесия за срок от 20 години. Това решиха народните представители, след като приеха на второ четене текстовете от нов закон за концесиите. Според правилата, министърът на туризма ще може да ги отдава под наем за срок от 5 години. Варненските митничари, уличени в корупция, остават в ареста. Според съда няма опасност те да се укрият, защото имат постоянен адрес и семейства. Съществува обаче риск да извършат престъпление, смятат магистратите. Преди да се разделим, да си припомним кои бяха водещите теми във вторник. Румен Радев извика на среща евентуалните членове на служебния кабинет. БСП и ГЕРБ нажежиха обстановката отново заради сектор енергетика. Пловдивският апелативен съд възстанови кмета Иван Тотев на поста му. Детето, прието по спешност в Пирогов след осложнение от варицела, е стабилизирано. Българин официално е сред номинираните за филмовите награди Оскар. Продължаваме с още новини в 19.30. Сега останете с прогнозата за времето и спорта. Хубава вечер! Сряда ще е облачно. Главно в южната половина от страната ще продължи да превалява слаб сняг, но бързо ще спира. В източна България вятърът от север-североизток ще се усили и ще нахлува студен въздух. Минималните температури ще са между минус 6 и минус 1 градуса, максималните между минус 2 и минус 3. В четвъртък облачността ще се разкъсва, но през по-голямата част от деня ще е все още значителна. На отделни места, главно в североизточните и в планинските райони, е възможно да прехвърча слаб сняг. През следващите дни ще се задържи студено, както и дневните температури ще са отрицателни. Най-ниски ще са минималните в петък и събота. До края на тази, в началото на следващата седмица, над планините и планинските райони в Западна България, облачността ще се разкъса и ще намалее до предимно слънчево. Ще се затопли, а в равнинната част ще се образуват мъгли или ниска облачност. Над източна България по-често ще преобладава облачно време, но без валежи.